За всяко действие трябва да има причина. Сега ще питам всичките един по един, каква е причината, поради която са тука с мене. Ти защо си днеска тук? И що ти ме накара? И изпуснах формулата едно, гадно. Да. Младене, ти що си? Ти кой спущи? Защо краси ме накара? Лъжа. Ти ми се говори още в 9, айде. Де ще се бе готов? Де се ти се возиш и само айде. Защото ме не свърта у вас да седа. И затова. Ето затова. Човек трябва да си купи мотор и когато не го свърта... Айде, да, дойде тук и с нас. Кажи с нас. С нас, да. А Любо си е взел цветето. А ти що не каза, какво си приел? Ти какво прави, Любо? Цяла сутрин ми лаше, кажа. Аз късах дръвчета и съдих цветя. Цяла сутрин е седил... Даже къде сме да го срещаме. Да. Ще сади той цветя, че не мога да се вози. Сега ще полива. Айде, че ще полива. Това... Не са простата на телорина. Пътуваме към село Бресте. Близо е до Реселец. Асфалтовият път стига до там и свършва. Местните твърдят, че в района на селото има 41 пещери. Малко села могат да се похвалят с такъв богат повод за туризъм и в същото време да не го развиват. Освен пещерите има останки от римски главен път и живописен вече неизползваем стар път за селото. И понеже няма туристически табелки, ще се радвам да открия поне една забележителност. Е, като видя тази червената скала и умирам от удоволствие. Е, един с тебе те натам отима, покъде да, натам. Искаме там отгоре да се кача един ден, когато е по-сух черния път. Ама да то... обиколиме горната страна на тия скали. Ама не сме ходили там ние. Не сме. Ето тебе. Ето ги купените. Той яде тия скали. Е, колко хора има тук, да. Всички са на водопада, сигурно. А сега ще доведем Младенчо на този водопад, Реселешкия. По техни обяснения казаха, че е много красив. Е, сега ще видиш. И ти ще кажеш после. Ела, видиш, цепката. На кое? Коя цепка, бе? На коя? Само от... Угловата си такива... На камик. Мога да гляш, падне, тъпани тук. Да? А, да. Е там, младене, има едни скалите, такива едни цепки, по-шовек има много готино. Какво е това, бе? Къде е видрата, бе? Видрата, бе, че една скоро е лапа. Я искам ли да хапна малко? Ето ти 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 ти. Чайки, че апа си ключа не замах, както винаги. Ето тук в десно една лука. Не знам защо тръгваш надясно, след мигач, това не ми е ясно. Ми що така, да се види? Защото си инструктор. А тук некъде пак има две пещери, ама... Първо да видим уния, ако остане време, по това мост ще минем. Да, бе, по това мост ще минем и има две пещери, тук ще ги търсим. Виж какво е готино. Айде на връщане. Това мост пътя се качва горе на високото и отива в селото. Ето къса къде си ти, под тебе некъде са пещерите отдолу. Така ли ти, какво дава GPS? Да, чакай да видя още малко. Точно под тебе са сега. Ама не знам откъде си минава.
трябва да питаме. Е, от полянката, горе има една полянка, сигурно от нея се ти оставя и се слиза. Тие знаят ли? Не, не знаят, тия са млади. Тие са млади. Дай да я питаме. Добър ден, да ви питаме. За пещерите, откъде да ги видиме? Е, тук отдолу под боровете трябва да има някакви пещери. Долу прасно и много трудно може да слезнете. А иначе... Може оттам към шосето е много прасно. Служи под стъпенката едно камъче. Е, кой е там, моето гума? Слъжи това като човек. Айде, няма тук за сен, ето ги едни пещери. Има ли? Е, колко буклуци. Гледай, природа, красота и накрая Л. И не казвам повече, завършва на Айна. Да. Абе, как се казват жителите на село Бресте? Брестовици. Брестовици ли? Ти как мислиш, че се казват? Бръснати девици. Бръсти девици. Брестели. Добре, брестелиите, гледайте какво сте направили тук. И гледай какво красиво тук. Тия дупки сигурно са точно под нас. Е, едната. Къде? Тета. А, ето ги пещерите. Е, как ще спуснеме сега? Еми трябва е така, оттам. Да. Тук е буклуците, айде. Младене, не там. Тук е опасно, младене. Не там. Айде отгоре ще минем. Къде е, старе? Излезнахме на пъта. Преди селото има гуми, спирате и в буклучарника се спускате по дупе и отивате в пещерите. Ясно защо не са едва ли от години тук в тази пещера, защото не може да се мине. Дай да се заклещи тук. Е, това са магарешките дупки. От тук почват. Те, това е най-голямата магарешка дупка. Ето я магарешката пеща. Ето ги и магарешка. Ааа, ти ги уши. Къчваме в неги. Къчваме. Какъв шут му бих. Я да видим сега какво има тази пеща. Я да видим сега при тук какво има. Вижда ли няма го. Това е проход на пещера. Да. И натам пак има. И чаша за чай. Краси и чаша за чай има тук. Ето, любо. За чай. Виж веб 205. Ой, веб си намерил. Но само, че е куха, ама нищо. Намираме се в село Бресте. Важно е да се уточни, че ударението е на последната сричка. Кажи го, бе. Няма да кажем, ето, гледай какво е. Еде. В село Бресте много... Дай малко да хапнем. Много ни се яде. Много гения, де, какво еде. А това е момчето, което ни ще служи в заведението и сега ще ни разкаже за пещерите. Около селото има 41 пещери. За един следобед толкова. Магарешки дупки и водопад. На следващия ден младен е зает и съзерцаването на района продължавам само с Краси. А той имаше рожден ден и се прави на разсеян. Е, ако си гладен, спираме. Ама трябва да черпиш, защото имаш рожден ден. Не съм толкова. А, ясно. Ама то е забранено тук да се спира. На тротуар. Така са ме учили. Ти учиш ли ги твоите така? Не, аз им викам да спират кой къде са. Ясно. Нормалните хора минават по царския път. А ние не претендираме за такива, особено Краси. Та за по-пряко хванахме по черния път от Горник за Реселец. Това село се оказа голям. Аз мислех, че е квартал на Червен бряг. Не. Да питаме тук. Питай, ако видиш някой... Ева, то село, я го замина. Дали ще излеземе, докъде беше? Сега ще го питам. Там ли си? Айде, я чекам. Добър ден. Той е път къде ще ни изведе? До другото село? До Реселец, нали? Такъв ли е горе-долу? Е, супер, мерси. А то какво? Огледало има в лево. А так, е, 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 огледалото беше страхотно. А, видя ли къде се ходи. Ти имам ли ти пушиш? Не, така е добре. Не, я карам леко. Ви, аз карам доста по-далече, на 20 метра от тебе, 30. Виждам. Ето тук, на тебе какво.
Ето, този път са насипвали, когато са правили моста и са отклонили движението от тук. Ето, сега ще искаш да отклонят тук без локвите. Ми, аз не бех карал по този път и го забелязах и викам, трябва да го намериме, че е интересен, живописен. Много живописен. Долу... Е, нататъка ще стане по-хубаво. Тук видохме една пасяща коза и ох, и едно огледало клатчето. Е, ти какво искаш, динозаври ли да видиш? Защо не? Е, тук гледай долу. Искаро. Да, минаваме покрай Искъра. Да, почти целият път се движи покрай Искъра. Е, сега нека да гледай мост. А, тего мост. Айде, свивай. Стой малко, стой, да видим какво следва на там, че да се знае. Е, ние ще спреме тук, па ще погледаме. Абе, има път, утъпкане, не е занемарен чак толкова. Е, караме по него. Да. Само че, ако включим на скорост, виж, какво е живописно, бе. Това е стария път бил. Да гледаме сега. Тук минаваме през някои едесал клонки, а тук малко трябва сега да се мушкаме. Да си драсваме каските и моторите. По нещо яко, така ме болна каската, че ми поднести главата. Тук е пътът, само че тук този път е бил към Моделски. Ето къв едох един камик готин. Ето тия са всякакви дъва, виж къде се търпи. Ей, а от тук къде се вижда нагоре. Ааа, виж там е ниско ли, дете не сме ги знаели. Е там къде е отива пътта. Къде е срещу водопадъл. Да. Тук да ти казвам, че скоро не е минавало нищо. Сигурно до някъде и няма да може да ще е обрасло. Нищо, ще се мушкаме. А, тук е какво? Е дърво. Колко интересно. Абе, знаеш, че тук отдолу някъде трябва да е пещерата. Ей, ние навещахме да я гледаме. Не, чакай, че не я виждам на картата. Ама. Някъде тук е. Е, тук някакви камъни я гледам. Абе, после ще търсиме пещерата. Дай да видим пъти как е до селото, че е интересен. Като в приказките. Да. Почти. Ама там майкато че ли ще свърши? Май ли? На свършване бият неща. Не, е, ладно, нагоре го виждам. Тук внимавай клечки. И долги. Не, че не минах през тях. Тук е отвесно надолу. О, я тук какво е? Да. Вижда се стария път, а новия път. Внимавай. Тук трябва да се навеждаме. Тук с прибежки. Нали. Е, някой каската те закачи. Чакай, че тук е... Ей, стана много сложно вече. Май не може вече. Закачих се яко. Да, и аз ще ги подместим. Можеш ли? Мон, чеки. И как? Да, така, с слизания. Да. Минавам. А, да слезна ли да ти ги подместа на тебе? Не, чеки, да видим, аз ще ми... Не, ме, аз ще се мускам, чеки, стой. Айде. Е, тук е през него сега. Леко, леко! Какво беше така, скъде тук? Ми иска да си подигна предницата, да мина само назад. Не подигнеш предницата. Тук малко се носи. Малко се поднеси. Ема тук е външно, бе. Къде е след тебата? Ти би ти мина през един голен камик. Айде газ! О, да ни излезнахме! Да.
Айде, минахме стария път на Престе. Това е тая клечка, бе. Съм возил по път. Еме, ще те осъдат горските, че крадеш дърва. Еме, гледай-ка, съм си почистил гумата, готино. Ще спукам гумата с тя и некоя спица, не си ли скъса? Мали! Това е от много газ. Най-после дойде време и за пещерата, която се намира под скалите на стария път. А сега слизаме надолу и тук има две пещери някъде. Ще ги търсиме да си измием каските, от едната излиза цяла река. Е, от там, от това, което търсиме. Да, едната се казва Калница, е тази ще търсиме с водата. Че няма откъде си измием каските, целите са полепени с мухи. Долу в ниското е. Още малко. Я виж, там има ли отбивка? Тук в десно е? Да. Еме, има. Ама друг път. Ето къде водата я виждам. Еми по водата, ето тук в дясно покрай дръвчетата и ще стигнем до пещерата. Стария път мина е там горе, където рахме. Абе, за да си измием каските, трябва да си вземем шишенце. Къде ще влача тия каски в гората? Еме, дали... Дай да ти го държа малко. Като го изпущам, ще... Апа не мога да стои така. Да си, но... Сега трябва да го натисна. Сега трябва камък от тука да ти сложи. Дигни гумата. Я? Как се? Смът са зеле. Има пътека да ти е. Е, как ще има пътека? Ето, приближаваме се към пещерата. Може да чуеме и шум, ако излиза водата от нея. Тихо. Аз се видох, е там вода. Тихо, тихо. Аз се чувам от среща. Аз се чувам от ляво. Е, да, пещерата е тук. Е, айде. Е, така се видава. Ама якито после е за изсвърляне. Е, някъде до скали трябва да е, да. Ето вода има вече, тук си вода. На къде? По водата нагоре. Ема, ай там отиваме. Да. Ай, е. Ай. По водата. Това кога искаме за качеството? Да видим, това е джунгла сме, джунгла. Иди да. Ей, хубавите работи се намират трудно. И виж па гъбка червена. Дупката е близо. Абе виж ме калази тука като... Е, най-после. Видях дупката. Ага, а ще ти нещо склони се тука. Страхотно е. А? А? Виж ме калази там. Сам го е. Идваш ли? Абе... Ама, не знах нещо. Ей, тук е много готвен. Влизай навътре, ай. Стой, това те снимам. Чакай, че да защитам. Ей, ела да светкаш. Навътре се чува и водопад, ама не съм си взел бутуши. Който иска да влезе в тая пещера, да види водопада и да влезе колко се може навътре, трябва с бутушки и силен фенер. Толкова сме потни, че това пак е гол. Е, тук съм потен. Ще се сушиш ли? Аз се сушим. Ела ми по духе малко. Карай мотора гол малко и ще се изсушиш. А, ще няма кой да ме види. Някой да има тениска повече суха. Това беше за днес. Чао, до следващия път!